Здравейте! Аз съм Влади Михайлов и имам удоволствието и честта и отговорността да изиграя един любим образ от класическата литература, образа на Жан Валжан от мюзикъла Клетниците. Една класическа история, превъзходна книга, една история за любов, за предателство, за вяра, за надежда. И Жан Валжан е един изключително краен и интересен образ на човека, който е несправедливо хвърлен в затвора. Изкарва там 19 години, след това излиза и продължават да го преследват навсякъде. Той търси себе си, търси своя път и благодарение на срещата с един Божи човек открива вярата и упованието. Става друг човек, макар и под чужда самоличност. Бори се със себе си дали да се разкрие, дали да се предаде, но в крайна сметка успява да извърши постъпки, които да спасат душата му и накрая той да видим дали ще бъде пречистен или не. Една любима моя книга Клетниците, един от любимите мюзикали на цял свят, може би най-дълго играния и най-успешен мюзикъл. Клетниците в Софийска опера. До скоро!